Знаете ли? Знаеха ли днеска били ще се разправят? Да, аз казваш ми няма да го взимаш, ще се тръгвам. Не знаеш. Не бързо сега. Казваш, няма нищо предложено. Само е ти. Не, аз не знам за какво е става въпрос. Ще го взимаш или не? Твоя приятел? Здрави Салама, приятел имам един. И сваля, аз ти нещо не мога да смея. Кажи ме само, че следваш красотката. Ако не да я връщам, разбери ма, оставя ми я твой. Точки. Дето съм го здрависал. Ако искаш я взимай, каза, че говоря от вас. Не знам с кой. Караш ме отгоре между други хора. Говорили сме го, съгласен с тебе, сме говорили с дамите трябва да ти бъдат.